Здравейте, аз съм Аркадий, един от създателите на Battlezone. Идеята да запиша това видео е, че много често получавам въпроси от клиенти относно какво е Airsoft, какво представлява това място и как може да се включим в играта. Но нека да започнем от начало. Airsoft е игра, която беше измислена в Япония, която изключително много симулира военни действия, но вместо истински оръжия се използват реплики на истински пушки, които също бяха измислени в Япония. Самите пушки изключително много наподобяват реални такива, имат реални размери, реални килограми, но както може да видите са пластмасови и използват батерии за задвижване. Освен пушките, амунициите, с които се стреляме, са такива пластмасови топчета, които летят около 80 метра в секунда. Но всъщност как започна цялата история, как всъщност ние се запознахме с тази игра? При нас тя започна преди около една година, пътувайки по пътя между Бургас и Варна. Забелязах един огромен транспарант на стария бивши изоставен парк Happy Land. Тихо ние играем Airsoft или нещо подобно. Аз за първ път бях чул тази дума и стана ми доста интересно какво ли е това. Поразрових се малко в Google и разбрах всъщност какво е точно това, което ви обясних и на вас. И още следващата седмица вече се бях записал. Организаторите, които провеждаха играта, всъщност казаха какво трябва да нося, каква е цената и така нататък. И още следващата неделя вече играхме на техния терен. Изключително много се запалих по играта, наистина изключително много ми хареса и вече следващата седмица, след моята първа игра, трима от моите приятели играха, заедно с брат ми, който и той напълно беше екипиран благодарение на мен, въпреки че никога до сега още не беше играл и точно това ми каза. Толкова пари изхарчих, при положение, че даже не знам дали ще ми хареса, но както се оказа, изключително много на него му хареса и той е вътре в играта, даже много отколкото съм аз. И така започнахме да играем, няколко игри направихме в Happy Land, също така сме ходили да играем и при другите големи организатори, които са на антифриз при Пламен, но моя кръг от познати, които са вътре в играта, се увеличи до 15-16 човека и ние решихме да си правим собствени игри, които да бъдат извън големите такива на тези два организатора, които ви споменах, и ние ги правихме извън тези големи игри. И доста интересно се получаваше, защото всички бяхме познати и много по-интересно е, когато играеш срещу познати хора, знаеш как реагират. Много по-интересно е чувството, когато застреляш познати и го надхитриш, ако мога така да кажа. Но до момента, когато стана октомври месец, в една такава неделна игра, ние попаднахме под изключително голям дъжд, бяхме мокри от главата до петите. И тогава Павката, един от нашите идейци, който е изключително много допринесе за окабеляването, за дигитализирането на нашата арена, ако може така да кажем, каза фразата: не може да играем Airsoft, както ходим на фитнес, абсолютно всеки ден, не може да се намери някакво място в града. И всъщност това породи в мен идеята да потърся някъде склад или някакво такова помещение, където просто събираме приятели да играем. И когато попаднах на тази сграда, в която в момента обикаляме, аз разбрах, че определено няма да бъде просто игра на приятеля, трябва да правим нещо много по-голямо. И след няколко месеца ние стигнахме до резултата, който виждате в момента. И до момента имаме може би над 2000 човека, които са минали през нашата арена, с които са запознали с спорта и съм сигурен, че е оставил дълготраен, абсолютно много траен отпечатък в играта и в тяхната памет. Това е като цяло с две думи това, което иска да ви разкажа. Предлагам следващото видео да бъде на тема какво е минималното оборудване, например, с което трябва да разполагам, за да се включа като играч със собствена екипировка или както ние ги наричаме ветерани. Ако имате интерес за такъв тип видео, моля напишите в коментарите. Или ако имате други идеи за видеа, пишете, също ще бъде доволен да проверя, да видя и да ви отговоря. Ще се виждаме на арената.